Здравейте! Ще направим едно погино на една машинка за шлайфане на тавани на стени. С такава не съм работил точно. Не е става марка. Това е в комплекта. Имаме си сак, който да си го носиш. Това е много удобно, браво. Имаме си ключ с турба. Имаме си машинка. Добре. Избрах точно тази, защото има LED лента на себе си и това е много удобно, защото няма нужда да си носиш халогени. Не е нужно да слагаш пръхнокачка и всякакви други такива неща. Затова избрах тази с LED лентата. Сега ще видим как работи. Бях пуснал тока, ще да е по-добре, но сега ще го пусна. Не предвидих това нещо. Добре, това няма да е нужно, има си удължение. Просто имам да не знам за къде е. Фирмата Total. В комплекта са дали и шкурки. Трябва да видим сега. Аз искам нещо едро. Защото ще шлайфвам върху турбозола. Така. Трябва да видим сега. Добре, пускаме тока. Това е много удобно, че има лампичка на него си. Това е супер удобно. Да видим. И остава да сложа турбата на гърба, което ще ми е малко неудобно, не мисля аз, но пък що е неудобно. Добре, няма да видим сега как се държи тази машинка. Само да обърна камерата, мога ли? Мога. И няма да мога да обърна камерата. Не знам какво се вижда, но хубавото е, че аз виждам абсолютно всички нередности по стената, след като имам LED лента на машината. Машинката се държи доста добре, няма някакъв осезаем прахоляк. Има си някаква вградена там система, която измука прахоляка в тази дърва на гърба ми, което е доста добре, да ви кажа честно. Тук явно са празни. Тя да пробва пак.
Да, определено машинката си струва парите, защото тази машинка, същите, които са като нея, с LED лента вградена на себе си, са от порядъка на между 500 и 800 лева. Тази лично, защото е на някаква фирма Total, която и да е тази фирма, не знам, струва 282 лева и 30 стотинки. Те са важни. Не е тежка машината, в интерес на истината е доста по-лека от другите, които съм ползвал. Ползвал съм на Райдер, на Енхел, на Festo, Мирка не съм ползвал съм на Siemens. Не знам, на много марки съм ползвал, но тази си струва парите определено. Харесвам. Много добра инвестиция. Чао ви и хубав ден от мене.